Ей го, че дойде времето да топна краченцата в нещо различно от легена с вода. Не, че не съм се презастраховал, де. Абе, не се знае, знае ли се? Скъпи, взехме ли всичко за морето? Да, скъпа, не се притеснявай, тоя път съм взел най-необходимото. Без бидони и буркани. Без бидони и буркани. Без маркучи и пръскачки. Без маркучи и без пръскачки. Дано да е така. А колко време има докато пристигнем? Няма. 2-3 часа. Ама аз знам по пряк път. Ей го, ей, тука ще минем по-напряко. Охо, колко е покълнала пшеницата. Пристигнахме. Да, скъпа, идвам след малко. Само да доритам багажа. Ей, значи, толкова слама набрах от тая нива. Трябва някъде да пробутам, да не е безич. Добре дошли в нашия хотел. Дон Кихот? Вамос! Вамос! Аз съм Петър. Хитър Петър, ще ти казвам Алфонсо. Айде, давай ключа и да се качвам да оставям буклука. Тъй де багажа. Имате ли име на регистрация? Имам, разбира се. Тончо Котараков. Абе, на тебе слама не ти ли трябва? Уау, колко е чисто и подредено тук. Изглежда изискано. Да, бе. Хладилника е празен. Толкова за нивото им. Де да бях взел наистина някой буркан. Обслужване 0. Бомбонче се, ама що само едно? Абе, що така, бе? 3 лампи ли има? Те ще надуят яко сметките. Сега и без комарник. Това не е нормално. Ало, Алфонсо. Така де, Петър. Абе, тук има някакви неща, дето са странни. Храна нямам, а да сляза долу да си взема егът и обслужването. За тока е ясно, че ще го надпишете. И направете нещо за комарите. Да бях взел пръскачката от село. А и жената току-що пусна някакво животно робот, дето ми е в краката. Мале, така ще го изшутам. Айде, затварям, че сигурно и от тук ме точите на почивки. Ей, Алфонсо! От колко часа е яденето, а пиенето? Ало! Той я затвори. Жената къде отиде да вземе да прибере това чучело от тука? Добър ден. Рич Форестър. Какво искаш? Аз съм собственика на хотела. Казаха ми, че имате оплакване. Да, Алфонсо е бърз. Значи, кардинално, ако махнем това с мухите и точенето на картата ми от тока, остава само храната. Ей, това ви е проблема. Храна няма. Не се притеснявайте, всичко е включено в цената, вечерята започва след минути. Така ли? Да не ме метнеш нещо, аз такива ги хващам веднага. Приятели, мисля, че ударихме джакпота днес. Ядене на корем и малко спокойствие. Скъпи, тук съм. Няма да повярваш. Имам изненада. Каква изненада? Мама ще дойде тук. Тъщата? Явно, че войната първа започва. Ще ми трябва и подкрепление. Ало, Алфонсо, ке паса, друже мой? И не забравяйте, дори и най-търпеливите хора се оплакват от горещините, когато пържат кюфтета на 40 градусова жега.